Здрасти, бред, весела Коледа, много се надявам да си почувате пълноценно хора, аз съм си във Варна, ям, спя, гледам Netflix, такива събития ми се случват в живота, само да ви предупредя. А започвам нов репост на моята продукция за господари.com, вече ще бъде налична и в моя YouTube канал Чефо. Първият репост ще бъде моята реакция на интервюто на Славчо Тошев, между другото едно приятно момче, аз съм убеден, че ще започнете да му симпатизирате след интервюто, и една бивша настояща плеймейтка, аз не знам как така да я определя, Нора Неткова, аз съм убеден, че така някъде сте я чували и сте наясно, що за особа е. Преди да сте седнали на новогодишната софра, така от 29.30, хвърлете един поглед на видеото, убеден съм, че сте го изпуснали измежду всички други неща, които съм публикувал. Благодаря ви, между другото, за изминалата подкрепа за 2019 година. Хора, пожелавам ви невероятна 2020, моя труд. Ай, няма да се повтарям, ама знаете какво ще бъде и нека заедно да изпростяваме с класа колеги видео. Здрасти, брат! Преведено на български, здрасти, брат! Имах преди една седмица рожден ден, съверите се бяхме събрали точно в това помещение тук и се чуихме на каква простотия да се смеем. И единия приятел вика, Чефо, пусни малко БГ реалност. Аз само като чуя БГ реалност и моментално се сещам за епохални наши съвременици като Славчо Тошев и Вивиан и интервюто им за местния западен феодал Кра-Кра ТВ. Влизам да го търся хора. Намирам цял YouTube канал на Славчо Тошев с 77 последователи. Оказва се, че по-настоящем Славчо има собствено предаване по Евроком, с което яростно устоява свободата на словото и задава винаги важните и актуални въпроси за нацията. Корумпирана ли си тази вечер? Харесваш ли секса и колко пъти седмично го правиш? По какво си падаш? По мъже или по жени? Вино или твърд алкохол предпочиташ? Ходиш ли на риболов, ме интересува. Вярно ли, че българската азбука има 30 букви? Да. Дами и господа, наистина са адски умни, не само красиви. Пичове, днеска няма да е лесно просто. Днес ще направя дисекция на неговия брой от 10 октомври, където друг виден стожен на моралните устои гостува. Нора Неткова, разбира се. Днес в предаването Интересно ще ви покажа плеймейтката Нора Неткова. Игнорираме факта, че от интересно по-безинтересно име за предаване няма. Защо за бога си се облякал като псевдогазар от зората на БГ Рапа? Добре дошла в предаването Интересно, ти правиш дебют при нас. Добре заварила. Как? Добре заварила. Той те заварва, душа. Заварил. Това, че ти си добре дошла, не значи непременно, че си заварила. Завърши ли най-накрая ти висшето си образование или мислиш да закупиш една диплома и да направиме корупция за кой ли път? Всъщност, с това да направиме корупция за кой ли път, Славчо просто показва, че той винаги е мислил глобално, а не локално. Завърших най-накрая. Гледам и не мога да повярвам на очите си. Добре, какво беше това? Какво беше това? Много ефектно. Тука просто си представям как Славчо е хванал мацката и е казал: Моите момиче, ей ти тия 100 лева, дай сега да запишем 10 твои реакции, в които ти звучиш престорена и не на място, а пък аз вече ще си ги пускам ни в клин, ни в ръка в предаването. Интересно! Гледам и не мога да повярвам на очите си. По какъв начин мина детството ти и къде израсна? Само да отбележа, че този микрофон от самото начало не се е мръднал и няма и да се мръдне до края на интервюто, гарантирам ви. Той пича все едно държи лоста в метрото и така заребява небрежно, между другото, така леко. В Търговище имах една баба, и другата във Варна по... Настрани от статиката на микрофона, аз съм абсолютно убеден, че Славчо словесно ще разчупи интервюто. Тези мъже, които не искат да се обвържат с толкова популярна дама, биха искали поне веднъж да я поцелуват в леглото си. Ето, кой не иска, кой бяга от хубавото в този живот като цяло. Holy shit! Какво предлага Нора Неткова на бъдещите кандидати за нейното сърце? Красота, нямам нито една пластична операция по себе си. А ако ти льосна едно менче с вода в чутурата, да не ми се покаже отдолу само Франк Рибери. Корекци няма душа, ти си абсолютно както майка ти те е родила. Ти не си издула джуки, ти не рисуваш вежди, ти не си лепила мигли, ти не си променяш цвета на косата, скулите са си същите, а естествена работа като цяло. Притежавам ум. Ни е лъга! Имам цел да работя и да бъда редом с моя мъж. Не аз да съм жената до мъжа, а да бъдем двамата едно цяло. Вече съм до господин Мирков
и веднага го питам. Е, тук е момента, в който аз и Аверите ми се задавихме и плюхме фъстъци. Бърз коментар на видеоното. За максимална автентичност и сливане със средата, Славчо си е сложил калпак при очевиден 37 градусов пек навън. Отдолу косата сигурно му се е спарила като гювече, но пък Славчо се разклажда от другаде. От краката, защото очевидно е сложил бански за интервю. Микрофонът отново не мърда и Славчо е като изряден метропътник. Събеседникът очевидно е местния авторитет, който на мен повече ми прилича на някой тарикат, който върти дребни схеми. Вие като солиден бизнесмен, бихте ли спонсорирали някоя от плеймейтките, които познаваме? Ами, по-специално внимание ми направи Нора Неткова. Бих казал, че там мога да вложа средства. Пропускаме остатъка от интервюто, за да ви спестя поне малко абсурда и си връщаме обратно при Нора, за да изтупаме имиджа. Какво ще кажеш за много маркови чанти и много хубави обувки? Влизам в по-нормални магазини, които са тази масовата мода. Втората употреба, както е по-известна, не, втора употреба, не. Без глупости, моля. Не, без втора употреба. Без втора употреба. Само мъже е втора употреба, ако са наистина качествени, така ама ли е? Ама днешните мъже дори не са и втора употреба, те са пета, шеста, седма употреба. Бате, ти коя употреба си? Бате, аз съм седма употреба, бате. Аз 14-та употреба, бате, не сме за Нора, бате, там е само от трета нагоре, бате. Много е трудно да намериш първа употреба мъж. Сегашно време били като паркоместата, или са заети, или са за хора с увреждания. Не, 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 Славчо, за мен ти просто си Господ, разбираш ли, за мен просто няма кой да те бие. Колко пари са нужни на месец на едно момиче, за да изглежда добре, да се чувства добре? Нашите баби може да живеят с 400 лева пенсия или с 200 лева пенсия, да. Е, сега вече ми подпали чергата. Норче, не говори така невъзпитано, че старите хора могат да живеят с 200-400 лева на месец, ако обичаш. Не, не могат и живота им у нас прилича на оцеляване, а ти вземи отвори приказка за стълбата на Смирненски, барем ти млъкне наглата уста. Но ние младите хора сме бързото поколение, което се развива много бързо. Бързото поколение, което се развива много бързо, много бързане, някак бързешката роди някакви фалшиви герои като теб. Парите, които биха стигали нормални, да живее едно момиче нормално, започват от 3000 нагоре, мога да кажа. Може и с по-малко да водиш приличен живот, много зависи от потребностите ти. Аз съм убеден, че в твоя случай те винаги са само висши. Защото това е поддръжка, коса, искаш да си добре, маникюр, дрехи, да излезеш на ресторант с приятелки от време на време. Пирамидата на потребностите на Масло. Най-долу, физиологически нужди. Сигурност в смисъла на подслон и безопасност. Принадлежност в смисъла на любов и семейство. Увереност в смисъла на слава и уважение. И когато човешкото същество задоволи всички свои нужди, достига до върха на пирамидата. Най-висшата му потребност е желанието за самоусъвършенстване, учение, постижения и прочие. Пирамидата на потребностите на Нора Неткова. Физиологичните нужди няма как да се избегнат, но нагоре продължаваме с коса, маникюр, дрехи и най-висшата потребност вече, когато задоволиш всички други нужди, чакрата ти е готова да се отвори и цялото знание на Вселената да влезе в теб. Да излезеш на ресторант с приятелки от време на време. А как минава един твой ден? Като се събудиш, какво правиш? Къде отиваш? Като се събудя, по принцип пия кафе. Обикновено ставам към обед, да кажем, защото си лягам доста късно. Казват, че най-умните хора спали до най-късно. Боже опази! Умен човек може да спи до късно, но най-вероятно ще е бачка от цяла нощ. Докато ти нощем по-скоро висиш на сепарето, гледайки празно и издишайки гъсти кълбета дим от хванатия маркуч. Или като се замисля, може и ти да работиш през нощта, не знам. Познавате ли Miss Playmate 2017 Нора Неткова? Не я познавам, а знам доста така от телевизията за нея. Прекалено изкусено, прекалено тъпо, що няма акъл, това върви сега. Нищо повече няма да допълня. Славчо обаче кове нови точки за българската разследваща журналистика. Какво мислиш за наркотиците? Не употребявам наркотици, това е най-модерното на 21 век. Айде, няма нужда! Забавлявам се, когато излизам в дискотека с приятелки, но алкохола ми стига. Шампанско, вино, коктейл. Ракия, водка, бренди, узо, джин, ликьор, бира, ром, уиски, коняк, бърбан, текила, но аз наркотици не вземам. Това беше всичко от мен, Славчо Тошев. Толкос. Точка. Хора, благодаря ви, че гледахте клипа. Надявам се, вече знаете как се прави журналистика на световно ниво. Поне си личи, че Славчо си е добро момчеде. Колкото за дамата, не бих се опитвал да й налива макъл как трябва или не трябва да се държи един човек пред аудитория, защото, както казваше големия Тодор Колев, няма как да обясниш нещо на човек, с когото те делят два вагона книги. Аз съм Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Мерси. Да не бъдеш глупав. Това е най-важно.